Equinox 800. Ja čekaj da go izvod. Ja go izvod. Ja čekaj samo. Imao pizzu se da mu popije stavljamo. Čuva se sigurno. Mnogo slavičko, ama pak za kaše nešto. U princip, ja bi ja da ne prema sa reklamona. A je tva kogu praći? Je tva kogu praći? Ami su žugu. Je ja sam. Nisam pravo. A se osuži. Pa ko je? Equinoxa. Ja prvo. Lovi nešto, lovi. Ja go izvadi sega. Да, лови го. Така трудно, трудно. Е, тук има кутия, да. Е, тук има кутия. Я някой да извали. Камъка обръща нещата. Камъка обръща. Добре. Много е. Звучи, че това пак се оплаче. Начата ще го намаля малко. Мисъл, да ще го приключи. А ти с F19 ли ще го ловиш? Ти с F19 ли ще го ловиш това? Идам и аз идам, ако си на коп. Е, чакай да му го покажа на съдни. Това нема нищо. Плюс начава ниска проводимо. Руснаците и те фанерка. Къде е това? Чакай, чакай, чакай. А това танк, какво лови сега Equinox? Левчето е долу ли? Кой го фана? Значи със сигурност са увеличили скоростта му. Чак се. Препоръчена от Светло. Това е KPG. Страхотен, даже цвят го дава. Чакай сега! Програмата KPG, инспирирана от Светло. Дай сега, KPMG! Инспирирана от Светло. KPMG! Дава го цвят на 2 метра, колко е това? Давай да... 1,50 метра, ама не е по-малко. Постоянно дава цвят. Ето, не бе, как постоянно? Ето, приключихме тестовете. Я дай вам това да видиме. Сензитивите, имам до 200 метра. Не съм пробвал повече. Я дай това сега. Его, са на 99 сензитивите. Я махни гърнето. Това за мен е цвят. Ама то знаеш ли какво? Това ще работи още по-добро, ако е в много по-тежка земя, а не сега. Сега тая лека земя и другите ловат. Ова загиват там. Това. Ако земята беше към 80. Цвят почва, от тук цвят. Я дай сега това да видим. Дай тук. Това вече е цвят, аз бих го купал това. Дай това. Това е инспирирано от тук присъстващия. Трудничко му е вече, ама е балмаката с 28... Чуй са. Чека го, чека го. Е, това сега правя същите, махаме некои да го махне. Владо, ти трябва да е поне двойка, да не става за тези срани. Ето ти. Същите махаме правя. Айде. Его, това има 1,70 метра. Приключихме с тестовете. Един хубав ден за българския метал детектинг. Айде сега! Айде, Golden Mask! Няма гледа какво сега. Колега! Дръж, колега! А това ми е третия протектор. Това е зеничката, бе? Да. Води! Супер си! Няма книго? Лови го! Дай! Не бе, не си мога стори ни пръчваме. Смущени има. А колко строй този апарат? 409 лева мисля, че беше. Чак! 409 лева! Айде, готови сте! Това е за сега. Очаквайте още тестове.